Здравейте, здравейте хора, добре дошли в 19 епизод на YouTubers Live и извинявам се, че няма от 20 епизод на тази поредица, но реших днеска да вляза и да продължа с поредицата и ще има още няколко епизода, докато я завършим. Имаме две неща, за които се борим в тази поредица, преди да я завършим. Едната е да се оженим за Кайла, а другата е да отидем на Луната и да имаме най-скъпата къща. Така че ще играем, докато не направим успешно тези две неща. Ще видя колко епизод ще ми отнеме. Аз не съм играл от няколко дни, така че пак ми се играе, което е супер яко. Понеже ми беше писнала за момент играта, но... Ууу, тая е много силна. Тая е 100% 5 звезди. Тая игра ще е невероятна. Така, ще правим на втория компютър. Ще сложим така. За тези, които не знаят, случайно са нови в канала ми, тая поредица е доста готина. Има 19 други епизода, които може да се върнете назад и да изгледате, ако не сте изгледали. Ако ви харесва епизода, може да слушате лайк бутона, както винаги. Целта се върти около това да правим епизоди, като в реалния живот. Така, нашия той трябва да направи обаче епизод на гейминг видео. Значи тя прави first impression. Ух, чакай. Да не сгафя. Какви са ми таскоите? Present Radio Make a Collab Before 31 октомври. Коя дата сме? 21... Утре трябва да ходя на този евент. А сега имаме да правим и на Jewish Dead. Трябва да направим колаборация на Jewish Dead. Мисля още сега да го направя. Коя е тази игра Jewish Dead? Добре, колаборация правим директно. Ама нямам с кой, бе. Добре, ще штракнем на нашия печага горе. Ех, много гадно, че няма пауза, бе, хора. Къде отиде то сега? А, ето го, ела е мой. Make collaborating video, а така, брат. Директно правим колаборация на Jewish. Това да сменим нещо на хубавия компютър. С BioDirectional. За мои двамата да се чуваме, нали все пак правим... Правим такос. Двама човека да се чуват. Continue. Франк. Франк is my best friend. Oh yeah. Така. Франк is my best friend. Сега ще направим с него колаборация. И да не забравим, че сега на 22 точно трябва да отида на този евент. Presentation. Аха, след remaining time 31 часа, нали на 22 октомври? Аз на 22 октомври, явно на 23 октомври. Окей, имам време да запиша точно епизода заедно с Франкчо. Новото ни имплуи. Така. Дигдигдунг, да не е много силен звука. Фритифлёнка имаме, копирайт. Трябва да джойним и нетворк, понеже загубихме предния си нетворк. Това не го знам какво е, вземе нещо малко. Не го познах. И това е последното нещо, което му избра, така че... Ще много слабо, аз не съм се наспал, нямам храна, нямам вода. Каре, не пречи. Та заготова ли е с видеото? Къде си е? Така горе-долу стана някакво нещичко. Окей, имаме 35 power да сложим. Ще имам add 3D title. Така, и add title. Ще стане перфектното видео. Гледах за апдейти на играта, но не е имал апдейти, така че те са в някаква почивка девелоперите. Я да видим. Хайде! Show result. Трябва да ни яко видео, публиш видео. Не е най-интересното видео на света, но... О, отиваме на ивента. О, не пише какъв евен... как трябва да сме на ивента, но ще се облечем подобаващо. С черните кожи, сложим и ни жълти очила. И сме готови. Резов. Help from network. Оу, е. Аз с нетворка ли съм си пак? Чакай. Искам да видя... Или аз влязах в другия нетворк. А, да, аз съм си с нетворка в момента, точно така. Аз съм с най-хубавия нетворк. Трябва да направим и трите... Ма сега, вижте какво тъпо. Те, ние сме 20 октомври. И пак няма да успея сега да си мина нещата, защото джойнахме много късно. Което е супер странно. Сега ще видим. Окей. Това е някаква нова игрица, която презентират. Дано да е хубаво и да ме дадат безплатно. Какво мога да правя? Attention! Stylish Rodeo Online. Това е игра за яздане на бикове, драги дами и господа. Rodeo Online, където единия човек е бика, другия човек е човека. И двамата се качат и бикът се пробва да изхвърли човека на земята. Това е играта. For how PC. Окей.
Гейминг каза скорс of good. Добре, good може и да я пробваме. Ако ми платите достатъчно, нали така, money, money, money. Да нови ми дадат достатъчно пари. 25 октомври за 13. If you want free, if you want free, you can ask for it. In the... Мога да поискам от някъде, бе. Сега ще видя къде винаги се иска. Пиши и никой не мога да прочита втората част на изречението. Откъде мога да си поискам аджаба безплатно копие? Коя си ти? Вивиан. Коя става, Вивиан? Как я караш днеска? Много, много розова ти е косата. Ха, айде, айде, стига сте си говорили. Това не е ли Кайла? Не, това е Даяна. Даяна! Коста! Как я караш, колешке? Тя дето са, разбрахме, че е малко така мека китка. Смисъл, пада си по момичета вместо по момчета. И затова не сме имали късмет с нея. Аз съм номер 1. Окей, аз съм най-известният ютубър, ей! Чиба! Кова си ти? Къв това медал, е? И аз си ходи бързо, е! Ей! Къде е мой медал? Ой, тос как ме изпривари! Ау, ей! Ало! Някакъв 31 ранг, мишка някаква умряла. Копиш тука? Дидо ти, номер 1. Номер 1, Дидо Ди. Най-добрия с 30 милиона гледания и 1,3 милиона сабскрайбъра. Аре, Макса. Искам да позирам за преста, да дигне малко експириенс. Скоро сме 30-то ниво. Скоро сме 30-то ниво. Добре, айде, махаме се. Знам, че е онър, бе, брат. Всеки има онър да се вижда с мен. Дидо Ди. Чолка на страна, хора. Ордер комплитед, окей. Сега и това... Чакай, бе. Hello, I'm agent of the network. We need you to make weapon and game just for Honey PlayStation. You will get the game at home. Времен 178 часа. Е, дали имам, бе? Дали направихме? Ай, направим още едно. Колаборейт, за всеки случай. О, трябва да спим при това, хора. Трябва да спим, да ядем. Защото няма начин. Трябва на парти да отидем. Една пица. Ще ми стигне ли една пица? Май няма ми стигне една пица. Ще една пица е достатъчна ли? Окей, къде ме ли... О, пето голиглото. Слип, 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 слип. Тя ме да спим и почне да направим един колаборейшн. В смисъл, аз си направих това. Кой искаш? Не, стос, не, стос, не, стос, дед без да искахме го цунахме ли, кой го пригърнахме ли, дейт ли си направихме, кой беше там, год дамит. Никакъв шанс с него. Ух, 65 хора. Къде е Даяна? Колаборейт фора видео. Jewish Dead Start Collaboration. Не е много добра игра, но майтапа на страна. Може би защото директно отидах на този евент и нещо са багняса. Аре, мърдай по-бързо. А то няма ли да си направи той едно видео така? Няма ли да вземе инициативата? Не може да вземе инициативата, добре. Заедно с Даяна. Funny greeting. Така. Замислено човече. Така. Още едно забавно, нямаме забавно, ще изберем нещо мъничко. И старек. Флинтифльонка. Голямата флинтифльонка. 10 хора, не знам колко много пари ще взема от това нещо, но ще съм много просто. Просто няма да имам равен, драги дами и господа. Така. Приятели и неприятели. Ядосан човече, нямаме ядосан човече, така че ще използваме забавно човече. Замислено човече ми обаче. 9 драма. Постпродъкшна е невероятен. Той епизод толкова ще е успешен просто, че не може да си представите. Просто вие не може да си представите колко е успешен този епизод. Мен ми падна храната и това докато запишем това видео, ма. Даянкей! Така, 9 и 4. 10 и така. 9 и 9. 3 и 2. Така, после така. Уха, тук паснаха чудесно. И само това само трябва. Горе и долу, може би ето така. Чудесно ко? Стана, нали? Пу, man, just грозди. Сега ще сложа всичкия постпродъкшн, който мога да сложа просто. Искам да не ми кажа, че ми съква видеото. Добре, е така става. 45 постпродъкшн. Не знам, ама левел половина ден е в постпродъкшна просто. И това защо? Make a collaboration before. Hello, I'm agent of your network. We need to make collab on Jewish Dead for the Honey device. You get the game in home. You granted the client. Remaining time.
Добре, записахме още ново видео. Мейк видео, брат. Чувай да правиш видео на този комп... на тази игра. Ще направиш геймплей видео, което ще е много интересно. На този компютър казах. Нов филтър. Може би трябва да апгрейдам някакъв компютър, но аз не мисля, че има нужда. Обаче няма пари, е no task available. Аха, окей, колко милиона ми трябват? 50 милиона гледания и 1,5 милиона субскрайбъри. И Даяна къде е? Много трудно ги навигирам вече. Айде ми мишката! Ау, свърши ми мишката! О, сега ще читна тадън. Тадън? Аре, готов. Make video. Прави видео бързо, бързо видео, бързо видео. На тая игра също. Ще направим още един геймплей. Те двамата ще са направо великолепни обаче. На хубавия компютър. Resolve, help from network. Try to admit, manage to write the video. Окей, 600. Какви за коментарите? Абе как ще едите дисове? Те ма базика да е. Франк. Doing new things every video is right the way. Jewish is a great game. Much more interesting now, Frank. Аха. Хуцнах. Братленце, ела да идеш. И ще записаме отново. Не мога да разбера защо не ми се минава. Или може би се 31. For the honey play Jewish dead, нали бе? Айде да вайтнем Кайла вкъщи. Чай се найдем първо. Татяна. Чакай да едем и ще инвайтнем Кайла вкъщи. Invite home. И ще направим с нея колаборейшн. Само бързо да ударя една глава при това. Сега си говорил с Татяна по телефона, че Кайла ще редно. Кайла, изчакай моето момиче сега. Да таковаме. Да наня ми. А така, нананяхме са. И сега ще направим кис. Тъс да видим. Не, искам сега да... А, тя още прави видеото. Тос направи ли си видеото? Не си е направил видеото. Къде си, Кайла? Окей. Значи, Hello Dido, I'm Agent for a network. You need to make a collab on Oreo Ghost. You'll get the home a few hours. Окей. Oreo Ghost order. Къде е Oreo Ghost? Бързо, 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 бързо. Къде отиде, бе? О, Цуни гони, а? Дива гифт. Та-да! Къде е играта? An inspector announced new console will be here soon. Нова конзола, отдавна не е имало нова конзола. Браво. Сега ако намерим... Опа, е, пратката. Ре, слез долу, go downstairs. Бързо, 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 бързо. Виж, не може да тракнем на пратката. Трябва да направим и бързо. До 7 ноември и до 31 октомври. Значи още сега трябва да ги направя. И не съм ходил на парти. Оф, ще ми фелни това е. 2 ноември ще отидем 100%. И ще купим тази платформа със сигурност. Оре, братунка. Снимай се тук един път. Поближ видео. А така. Invite to a movie, no thank you. Чакай да видим сега, show result. Охо! Добре, поближ видео. Ей, Даянка и тя да show result ни, да правим пари. Олеле, new level, поближ видео. И make видео директно отново. На втора... На тая игра, да, не сме записвали. Walkthrough ще направим, имаме 3 геймплея, така че мисля, че е напълно стабилно. Нашия къде е? Тая е на по-слабия компютър. Оооо! Не бе. Не бе, не бе, не бе. Не исках да апгрейдва. Make видео искам да направиш. Оооо, гоже господи, гоже може. Walk troll. А, така. На втория компютър. Continue. А, така. Парички ми дайте. Ще мога ли да отворя това вече? Крайно време беше. Collaborate for a video. Много добре този епизод. Чувиш, дед? Как се каже играта? Чакай. Microsoft Royal Ghost. Мисля, че нямам платформата, знаете ли? Момент малко. New gaming video. Royal Ghost имаме колаб. Имаме Royal Ghost, ето играта. Collaboration for a video. Давай сега. Кайла, искам да направим най-хубавото видео с теб.
Може би трябва да се вгледа на компютъра съвсем скоро. Още по-мощен да го направя. Kyla is my love. Ще се оженим някой ден за Kyla, може би в последващия епизод. Ще видим. Аз къде съм, не се знай. 29. Сега ще видим дали го минах това, нали? Нали записах collaboration на Jewish Dead? И другото е Royal Ghost. Я... Къде мога да си видя видеята? Total Earning. Jewish Dead. Давай, ето имам колап от Даяна, от другия пичага. Тук какво мога да направя? А, мога да видя информация, окей. Okay. И тук сега ще фелна, защото не съм си минал трета проползала. Не знам как така не съм ги минал, ама... Има бъкчета тази игра. Ако се загубим, това ще го загубим. Съдба. Жестока. Дедунка, къде отиде, дедунка? Заби ли, бе? Кво стана, бе, брат? Спечи са тука ли, бе? Ти бе да правиш видеото с... С твоята приятелка. Аре, бе, брат, всички на теб разчитат. Работата няма да се свърши самичка. Пари трябва, 20 000 имам само. Тая правя още видеа, а така, 700, 800. Айде да видя, тя прави видео още, айде този да прави видео, окей. Okay. Смеещо се човече ми, хело, защото нямаме друго смеещо се човече. Много са сладки дваната. Със сигурност. Може би трябваше да избера това. Тука не знаем какво е, ще вземем смеещо се човече. Тука това със сигурност. Оха, 10-10. Майко постпродъкшена чупи парите просто. Малко скрипт, така с перформанса ми е много зле. Но ще сложим тука саунд малко. И това е по 2 такос, следователно ще стане 9 по 2, 18. Вау! Тук щупих точките. Щупих точките. 56 скрипт. Значи, ако не им хареса това видео, просто могат да си ходят. You haven't published the video, you said that you would, so now you make us look... Абе, как бе, две видеа публичнах, бе! Вие ще гоите ли с мене, бе? Start editing. Ко се стана, бе, брат? Continue video. Тъс игра ще е на... Ще и плювна отгоре, хора. Ще и плювна отгоре. Направо много ма е досва тъс игра. Така и... Така и така. И общо взето, видеото мисля, че е перфектно. Горе-долу. Или така да ги разменя. Така май е по-добре. Окей. Okay. Сложим... Какво ми липсва? Липсва ми драма. Color grade. Mirror ефекти. Voice acting. Soft grade. Божествено клипче. Ето колаборация направихме. Не ми ги фаща колаборациите. Не знам какъв е проблема с колаборациите, но знам, че динах левел. Знам, че дигнах левел. Къде си, бе, Kyla? Ела, е флирче, кисче, тук едно, друго. Ти пак, ако е прави видео, е. Не колаборейт върви видео, грешка. Добре, ще направим и тука така с тебе един да видим. Пак ма дропнаха! Баннаха ма, ще джойна другата. А, така. Няма само тука да ма дропват те, сей. Ще се караме. Загубих и пари. Как ни вай срама е? Proposal collab. Before 7 ноември. Resolve. Не успяха да ми помогнат. God damn it. Why you do this? Stupid game. А, това успях да го мина. Те ли? Явно това е било бъгало някакво хора. На другия месец пак ще вземем хубавата платформа. Имаме прогрес за този месец, имаме прогрес. Двойна драма. Двойна драма, как няма да я взема. Тук няма да вземе илигал този път, че много зле работа. Смях залата, няма сях залата, ще вземем. То някой да вземем. За кой с тя го записах? Кога бреш накъде нека има. Прави видео, не може да прави видео. Baby, oh yeah, baby.
Стига толкс. По-ближ видео, паричките да вървят. Make your own видео. Вей, всички ти правят видеа и пак няма пари, е, хора. И пак няма пари. Прави тук един лоу трол. Така. Къде е Кайла? Кис, флирт, млирт. Трябва да се женим скоро. Къде ще са кисвате? Тук флирт. Аха. Добре. Това ще е всичко за този епизод, хора. Ако знаете защо така се бъгва понякога това колаборейшена, ми пишете в коментарите, но аз мисля, че защото просто беше бъгал самото нещо. И видяхте, в другото стана, другото успяхме да го направим, взехме с паричките. 17 000 малко ма губиха тук, ама... И до следващия път, където ще продължим да се заребяваме с Кайла, скоро ще бъдем женени, виждате до половината стигна. Следващия епизод може би ще се фокусирам повече от това да го дигнем, да съберем още пари. Вижте, аз правя много пари обаче. Ханей! 540, добре. Аз бях Дидори и до следващия път. Ахой!